Намираме се в квартал Симеоново и днес ще ви покажем комплекс от 20 еднофамилни къщи, разположени върху огромна площ, просторна от 20 000 квадратни метра. Всяка къща разполага с индивидуално дворно пространство, а парцелите варират между 650 и 1300 квадратни метра. Къщите са с комфортни разпределения от по 4 и 5 спални, собствен кабинет и собствена фитнес зона. Намираме се пред къща номер 8. Лично за мен това е моя фаворит. Причината е, че тя, за разлика от всички останали, е много по-отделена в страни от алейките и ще разполага с огромна паркова среда. Както и сами може да се уверите, тук усещането за простор не е само от огромната площ на къщата, ами от височината на таваните. Комплексът разполага със собствен парк, професионална поддръжка и 24-часова охрана.